И коста хора, аз съм много тъгна това да е малко информативно клипчи, че вече ще снимам в този канал за зигзагера. Ние сме го изчакаме да правим някакъв общ канал. Чайте се за малко и сега ще бързо, че тук гледа телевизия. Ще играем на тези игри, общо, които виждате, ще играем и на CSGO, но те са от компа. И тези игри ще играем на Inferno the Music, Telefoot 2, Tiger King, Empire War, Trove и интернет. На тези игри общо ще играем от лаптопа. Може да поснимаме за зигзагери на The Forest. И така, хора, ще снимаме вече в този канал аз за зигзагера. И така, да ви харесал, довиждане. Очаквайте клип от зигзагера сигурно, защото вчера снимам, не знам дали ще я кача. И довиждане. Good luck.